Мюнхен ни посреща с адска жега, затова, приятели, не се сърдете, ама мисля да го свалям това сако. Гоним 30 градуса в Мюнхен, още по-горещо е настроението, защото около 8 часа преди началото на матча в града вече е пълно с фенове на ПСЖ и Интер. Има обособени две фен зони за двете публики, а отделно пък на Олимпийския парк има зона с други активности за всякакви фенове. Сега се потапяме заедно в атмосферата и с мюнхенските улици, защото феновете вече пеят и то здраво. Да срещнеш французин, който говори на български в Мюнхен в деня на матча, ще наречете късмет, ама няма нищо случайно. Така че дължни сме да си поговорим с Стефан на български. Как си? Какво те води тук? Аз съм фен на ПСЖ от дете и нямаше как да пропускаме този финала. Давай ми сега точен резултат, прогноза, голмайстори, всичко, което се сетиш. Точен резултат 3-0, гол на Дембеле, на Дезире Добе, като ще влезе като резерва и Маркино с глава от корнер. Не видях, ултрасите са много силни. Ние сме направо най-добрите фенове в цяла Европа. Париме факли, пееме 90 минути, няма значение резултат, пееме от началото до края.